за дупничани. Минутата е 30-та минута от началото на срещата. Влади Шопов прави резултата. Вече 2-0 за Марек. След това изпълнение на пряк свободен удар. Много силен шут на Шопов. И след като топката заблуди малко и вратаря Георги Атанасов, нямаше какво той да стори друго, освен да извади от матча. Така, ето виждаме, че в този пък матч, за разлика от други двое, дупничани вкарват повече, отколкото създават положения, а може би това искат и феновете, голове, а не чак толкова пропуски. Така може би този втори гол вече ще охлади до голяма степен страстите и на феновете на Сапарел, така които допри резултат 1-0 за Марек бяха доста надъхани. Сега виждам, че гидката на Сапарел почти замлъхна тук до мен. Търсят обяснените за играта на своята отбор. Със силен шут, търсен в предни позиции е Айдаров. Не достигна топката до него. Отново футболистите на Марек успяха да се справят добре. Този път играта на Марек в централната част на терена върви. На дупничани успяват да създадат доста добри комбинации, да извеждат, така да владеят играта, да се опитват да атакуват отляво, отдясно през центъра. Успяват и да пресират добре, така че мисля, че този път халфовата линия играе много добре на халфовата линия на Марек. Сега Асен Нешев, един от голмайстрите, предоставя топката на Бойко Васев. Васев към кого? Към Захари Кръстев. Не достигна топката до Кръстев. Тук футболист на Сапарел малко нестръчно се опита да я овладее. Все пак нарушение в полза на Сапарева. На Сапарево или на Марек. Дупничани ще изпълнят този прак свободност. Блъскаха се двамата футболисти, но Караколев е преценил, че Георги Чурбаджийски е нарушил правилата на играта срещу отбора на и срещу Бойко Васев. Сега тук Георги Атанасов с шут се опита да намери своя съотборник. Сега нарушение на Росен Йорданов, своевременно видяно от Караколев. Послужи си с ръка в тази ситуация. Росен Йорданов санкционира го веднага главният арбитър Юрий Караколев. Спира играта. Предлага на Светло Костов да излезе, да получи медицинска помощ. Светло Костов отказва. И сега с силен шут Марио Мертакчийски се опита да намери в предни позиция. Айдаров не успя. Отново отбора на Марек тръгна в атака. Сапарел успя да овладее и Пламен Гигов. Добре, сега Костов малко по-остричко там. Не Костов. Това е Влади Христов. Влади Христов малко по-остро влезе в това единоборство. Сега вратарят на дупничани Росен Димитров внимава и излиза на време и успява да овладее тази топка. Влади Шопов успя да овладее преди малко към Бойко Васев. Нешев пада. Има ли нарушение в този момент? Точно така, отсъждане на Юрий Караколев, нарушение срещу Асен Нешев. Иначе вече навлизаме в 34-та минута от началото на двубоя. Сапарел Марек 0-2. Дупничани водят с две попадения на Асен Нешев в петата и Влади Шопов в 30-та минута. Наско Лазаров сега центрира в наказателното поле. Там изпуснат футболист на Марек и това е Пламен Гигов. Но има съдийско отсъждане в този момент. Домакините ще подновят играта след като изпълнят този прак свободен удар. Така феновете на Марек пък започнаха да подвикват към гидката на Сапарево. Така раздалечиха ги полицайите доста.
така гидката на Марек е на също положния сектор, а иначе домакините на главната трибуна са се настанили на стадиона в Сапарева баня. Сега Христов успява добре да играе към Светлио Костов, той обаче греши с подаването към Наско Лазаров и сега Стаменов с топката. Станислав Стаменов, футболист на Марек, е на терен, играта не е спряна обаче. Тук отново домакините водят топката. Юли Пехливански. Юли Пехливански изважда топката, за да бъде оказана медицинска помощ на футболист на Марек. Това е Влади Христов. Влади Христов пада на терена и ще трябва лекарският екип да влезе, за да му окаже помощ. Естествено, че така домакините подкамват малко по-бързо да влиза и лекарският екип, за да може играта да бъде подновена. Естествено, бързат, след като губят в тези 35 минути с 2 гола, като че ли е разбит носа на Влади Христов, но бързо ще му бъде оказана медицинска помощ. Да, бе принуден да легне на пистата Влади Христов. Разбит му е носа и ще му се окаже медицинска помощ. Така дано не е сериозна контузията, защото лекарският екип се насъбрал около Влади Христов. Сега там успява да играе футболист на домакините с топката, но все пак Росен Димитров, вратаря на Марек, внимава. Асен Нешев с топката. И сега там Карколев отсъжда нарушение на Бойко Васев. Самият Васев не е много съгласен, че е нарушил правилата на играта в този момент. Стаменов няма с кого да комбинира, потърси Пехливански и там обаче Пламен Гигов добре се включи в този момент. И сега Юли Пехливански, именно той ще вкара топката в игра, след като изпълни този тъч. Пехливански. Така лично аз си мисля, че отбора на Сапарева до този момент общо взето не играе много добре. Не знам как са записали тези 4 поредни победи от 4 мача. А сега тук пък така, може би сте дочули какво се случва тук на официалната трибуна в Сапарева баня. Хора от спортно-техническия щаб на Сапарева влязоха в диалог с феновете на Сапарева, които пък недоволстват, искат определени играчи да се появят на терена, а не тези, които сега са станали поне част от тях. Така остри реплики си размениха. Всичко обаче приключи сега. Добра атака. Наско Лазаров стреля покрай градата и успя да пропилее това положение, което създаде неговият отбор. Така явно този негативен резултат, който е в момента, поизостри нервите на домакините и на спортно-техническия щаб и на техните фенове, защото тези реплики, които си разменят, общо взето, така, лично аз не мисля, че са за добро в момента на отбора. Фенове и спортно-технически щаб спорят кой да играе, кой да бъде изваден, кой да бъде пуснат на терена. Мисля си, че това право си имат само треньорите, но както и да е. Сега там добре Марио Грахлев успя да
се пребори за тази топка към Станислав Ковачев изгуби и отново дупничани ще имат възможност да изпълнят пряк свободен удар. Най-вероятно ще последва центриране в наказателното поле, тъй като по-високите футболисти на Марек вече заеха позиции. Наско Лазаров центрира, там добра позиция и Влади Шопов се размина от невероятна позиция. Влади Шопов можеше да вкара трети гол в този двубой, но Влади Шопов в този момент не успя да засече топката, но все пак дупничани са похвалени от Иво Паргов за това, което направиха в този момент. Добро центриране на Наско Лазаров, прехвърли всички в отбраната на Сапарело и добре включилият се Влади Шопов така само малко не му достигна да засече топката. Пламен Гигов към Захари Кръстев, разиграха към Нешев, там обаче Захари Кръстев успя да изгуби топката. Пламен Гигов сега игра след съдийския сигнал и Караколев му показа жълт картон. В този момент оправда се Пламен Гигов, че не е чул свирката на Караколев, но съдията бе непреклонен жълт картон. Росен Йорданов сега. Успя да изчисти там на време Миро Мертакчийски, но все пак топката е в притежание на дупничани. Петър Вучков и там само шанса запази късмета, запази вратата на Георги Атанасов суха. Иначе смяната в Марек на място на Влади Христов в игра вече е Петър Вучков. Влади Христов, който получи неприятна контузия, бе заменен от Иво Паргов. Така че старши треньорът на дупничани Иво Паргов заложи на Петър Вучков. Пламен Гигов. По-скоро виждам, че Влади Христов е на терена. След секунди ще ви кажем на кого на мястото е влязал Петър Вучков. Асен Нешев изпълнява този. Тъч не разбра Асен Нешев, че не трябва да изпълнява тъч, а трябва да предостави топката на свой съотборник, който да вкара в игра от този пряк свободен удар. Към Росен Йорданов бе отправено това подаване, но не достигна до него. Повече от несръчно там Айдаров успя да се опита да спре топката. Казах още в самото начало, малко тежки ми се струват нападателите на Сапарело, които трудно ще успеят да се справят с далеч по-повратливите бранители на Марек. Ковачев и Мертакчийски чисти. Пламен Гигов, Христов, Ковачев, все пак Христов успя да играе, там добра добавка обаче на Ливански. Събора на Пирчев на терена, своевременно
обаче това нарушение е отсъдено от Георги Караколев.